Аз мисля, че вътре има хлопък, то всъщност ще има вода, нали? Гледаш там това. Търсим най-доброто място в Българското Черноморие за лятото и в момента карам към парти плейса в България, за който се носят легенди. Съни Бич, Слънчака, епизод 4 от поредицата. Епизод 3 беше на Созопол и си изкарахме много хубаво. Може да го гледаш чуксове така някъде. Нека да видим кой стане на Слънчаката и че да, започвам. Всички сме чували за лудите истории, които стават на Слънчака. Когато открадна мотокар, набоде с остриетата му два автомобила, потроши бензиностанции и оказа яростна съпротива на десетки униформени, като се самонарани с гаечен ключ. А при опита да... И затова решихме и ние да дадем нашия принос. Тук сме на Слънчев бряг вече. В магазин взехме една бутилка Абсолют. И ще направим един пранк. Първо ще я изпием. Първата на Екслер, че да е празна и ще я напълним с вода и ще оставим на някоя пейка. И ще видим дали хората ще се пробват пияни да пият. Да си мисля, че вътре има хлопък, то всъщност ще има вода, нали? Направя тези снегона да изварям. Сега ще я разнеем. И после ще я напълним. Видим дали стане схемата му. Слънчев бряг! Тука сме! Даже с на почивка всеки ден трябва да се тренира. Ние обикаляме Черноморието и се намерихме функционална стая за тренировки. Ама дай брат, трябва преди си въпърто като той се набира. 68, 69. Влад, я ми дай малко буст. Същата буст. 61. Бомбата е готова, само трябва да заложим бомбата. Детска на масата е, точно така бомбата е заложена. Дали ако взема тази водка и напия тези мацки, най-накрая няма да съм действен. Само да я взема водката. Остави, сигурно някой си я забравил. Чекай, не брата! Мале, много мая, че не успя да я хвана наистина хората, като я взимат. Защото през тези време правихме нещо другото, като си говорим с другите и изведнъж гледам бутилката изчезна. Да поиса хората се постят просто. Тя седи там до тях, човека пробва явно нещо не му хареса. Чакам да я взема и да я сложа после за следващите. Опа, наверите се заминаха май. Бутилката е там, отивам да я взема. Бомбата е заложена и всяка е коста. Round 2. Fight! Ай, очета, шурнете малко. Направете контента. Като бяха водката, върху силно дойде Коледа, пък сега само това повод. Шш, брате, хумна ми, много гениална идея. Дай да викаме мацките да пиеме тази водка. О, да, Тони. Много ти е голяма водката. 700 мл, точно както обичам. И ко викаш? Сам си я купил от магазина. Много ясно е, естествено, че сам си ме е купил. Сигурен ли си? Дали е някой пранк случайно и водката да е пълна с вода? Ти луда ли си? Каква вода, бе? Давай с мене и да ходиме да пиеме тази водка с аверите. Направо май да викам и водка и да... Гледайте го Стилянския, ако прави. Стилянския къде е? Поставя Стилянския. Чакай, го и джанката къде е? Let's go! За който не пие, някой друг пие, надежда. Най-мласа текила от всичко, брат. Как е? Ужасно е! Да. Бъди мъж! Бъди мъж! Това виж го.
никакъв призрак на живот. Той човека, колко се случи вчера? Виж го, заради една минута сега цял ден ще ми спи. Силянски! Ей, Кратуно! Аз съм платил тук да ми спиш по цял. Аз даже не е разбрал, виж го. Силянски, Трябва да ходим, брат. реакшън тайм много добре. Спокойно бе, тук виж всичко е точно бе. Ти няма да видиш от тук, ама всичко е точно. Аз съм станал, няма да те дигнат лелките, не се представя, продължавай да спиш. Ти беше за просто проверка дали си в кондиция, братле. Виж го как гледа. Човека е доста отчаян. Гледаш там долу. Човека... Как ли такива някакви болко има отсреща? Да ги гледаш мацките, пайда няма отиваш. Айде, ела да учим. Айде. Не издали ще отидете? Инстаграм ще е. Тук малко на плажа, седам на едни барбарони, да се впечем. След малко се заминаваме, защото стана дълга вечер, дълъг ден, почти не сме спали, гледахме и си какво ми правихме. Обаче само и не спахме. Оценката? Оценката. Аз бих казал 8,5. 8,5. Силянския? Сега малко ще се спивам тук масата. Сега би 8 на сезон. Тук е 2 пъти по-добре от сезон. Така че аз давам максималната оценка 10. Много ми хареса, много се означава. Да, се изненадах аз. Тук сме между другото на Барбарона, струпа на такива Барбарони, да, 15 на 15 лева? Да. Безплатно. Тъй, че си на плажа по-добре. Плажа е голяма ивица, хубава, както видях цял вечер на някъде имаш някакъв екшън, пияни хора. Има ситуации, брат, не се предразполагат да си изкараш хубаво. Да, тук е голямо шоу. Голямо шоу става, наистина за голямо шоу. Може да бъдем девятка спокойно според мен, брат, защото наистина голямо шоу става да се. Това е 9,5 на Слънчака. Знаеш, че няма да е 9,5, много скъп, брат. Много е скъп. Колко даде? 30 лева за бургери за араб, брат. Другото, 10 чота вчера, 50 лева. 10 чота текила давах 50 кинта мои. 10 Лонг Айланда, 160 лева. Прозраците една единица надолу. Нали? Девятка на Слънчака и това е. Алкохол не пиш ли? Пък на Слънчака дойде да работи около да не пуска. Наистина, страшна лъжа.